Здравейте! Аз съм Ангел Кошмара и днес ще заснемем първия епизод в моя YouTube канал. Заповядайте! Добре дошли в Nightmare Motorsport канала. Повечето от вас ме познават с клипове от преди доста години и с една астричка, която бях създал, така да се каже. Доста състезания съм направил с нея, доста гонки имаше, регламентирани. И поради интереса на фенове и зрители, почваме да създаваме нови клипчета, именно в този YouTube канал, Nightmare Motorsport. Занимавам се с изработка на спортни генерации, на поддръжка на автомобили, ремонт на ходова част и най-вече с любимото ми нещо, а именно произвеждане на спортни автомобили и засилване в кръга, нали, на мощността и на моторспорта. И по този начин сега ще видите няколко проекта, които сме подготвили. Ще бъде доста интересно, затова заснемаме този канал. Ще гледаме да поддържаме интереса на зрителите. Ще има много състезания, много гонки, регламентирани, както може да се сетите. Затворили сме специални участъци от пътната мрежа и благодарение на моя ентусиазъм, както и на колегата, който снима зад камера, всичко това ще стигне до вас. Сега ще ви покажа Evolution, който миналия сезон, последното състезание, дадох с него 9-0 с терминала 248 км в час. На 9-0 беше около 950 коня. Автомобил е с много сериозни преправения по купето, по ходовата част. Може би единствения Evolution в България, който е дало такива времена, не може би, а наистина, нали, доколкото аз знам, няма толкова развит Evolution, който да бъде в деветките и то в ниската деветка. Ще целиме време от средна осмица, дори 8.3-8.4, ще видим колко е постижимо. Тук е малко поразхвърляно, понеже в момента започваме да изработваме всички части от едната на другата кола и да синхронизираме нещата. Това, което мога да ви покажа пак, това е двигателът, който дава 9-0. Ето от този кашон ще страдат всички прошета в България и S Motorsport. Така, това е двигателя на автомобила. Това е напълно стандартен блок 4G63, 2000 кубика. Закупен е от атмосферно Mitsubishi 136 коня. С него сме достигнали 950-980 коня. Не е строкър, не е 2.4, напълно обикновен двигател 2000 кубика. Стандартен коляно вал, усилени бутала, бели, спортни валове и голямо турбо. Всичко това е много трудно за набавяне, въпреки скъпата, нали, част на спорта. Има голяма трудност с доставките. Заради това много трудно става, с месеци се чака да пукне пролета. И когато пукне пролета, започва разработката на двигателите. Това е колата като цяло, разглобена е в момента. До няколко седмици ще започна развитието. Автомобила е с карбонови врати. В момента са поръчени карбонов преден капак и карбонов таван. Най-леките дискове, които е възможно да се сложат на размер 16 цола. Поръчени са много леки джанти, поръчени са части за двигателя, поръчено е много голямо турбо, което на този етап дори не знам как ще се представи на този двигател.
взети са много големи валове, много сериозни мощности се очакват. Дано не се разлети нещо по колата. Като цяло съм привърженик на японските автомобили, обаче поради географското разположение на страната ни, където живееме, нямаме възможност за поддръжката на много сериозни мощности на такъв тип автомобили. Като цяло, примерно за Митсубишито няма намиране на резервни части, на трансмисия, на ходови полоски, на ходова част на полоски, на скоростни кутии, кардани много трудно се намират. Ако има счупване и разбиване на някоя част, е много трудно набавянето на нова част. Същото важи и за Хондата. Там от към трансмисия още не е изпробвано къде е максимума. Поради тази причина наблягаме също така и на два проекта от немското производство, именно Golf 2 и Audi S3 от първата генерация 8L. Нали така? 8L. Чая да не ги объркаме. Така. Е, тук са двете коли. Това ще бъде everyday автомобил, около 500 коня, с подковани биели само, усилен съединител, 3776 е турбината, генерация на 76, валове атмосферни от същия двигател, 6 степена кутия, кулер и турбо пътища на 76. И да ви покажа голфчето също така. Голфчето е оригинално синхро 4x4, което е много трудно за намиране, защото е и двуврато на горе на всичкото. Също ще бъде с 1.8 турбо. Но целта на голфчето е да ядосваме бързите поршенца Turbo S на затворени участъци от инфраструктурата. Така. До тук с багаджийчетата. Другият автомобил, който чакаме доставка на части, е Honda Civic 5-та генерация. Моторът е напълно стандартен блок от Honda Accord 2.4, 200 коня. Сложени са дартен ризи, бутала, биели, усилен водисков съединител, голямо турбо за 1000 коня, изработен спортен колектор с генерация. Колата тежи 890 кг с абсолютно всичко в нея. Турбото е 3584RS GTX. Двигател е напълно ребилнат, валове Stage 2, по-големи клапани, усилени пружинки, тарелки и каквото се сещате, всичко е сменено на двигателя. В момента сме поръчали един кит, който е за релокейшън на алтернатора, за да може да се обтягат ролките на ремъка ръчно, за да влезне много сериозен слокателен колектор. Ето го. Изчакваме в момента няколко дни, за да пристигнат и други части. И общо взето това ще бъде сетъпа на Хондата като автомобил. До няколко дни се очаква и не да запалиме и да разработиме, да пробваме. Да видим какви резултати ще извади на малко налягане, понеже съм запознат с това, че хондите нямат много добро име за здравина на трансмисията и може би ще се наложи да бъде поръчена и догбокс скоростна кутия с билет раздатка, която да бъде сложена и да стане 4x4. Това е за сега за Хондата. Митсубишито ми е ясно, че първо наблягаме на него, след което
ще гледаме да дадем сериозен резултат. Ще мерим автомобила като мощност, като килограми и ще гледаме да сведем едното до максимум и другото до минимум. Всяко едно развитие по всеки един автомобил в сервиза ще бъде заснемано от моя оператор и всичко това ще бъде качено в един отделен клип и развитието на всяка една кола ще бъде качено за вас, за да видите как и от какво от една штанга тук скрап започва да се постигат времена от 8.82, 8.3, 8.5 да стискаме палци ниско 8. Затова абонирайте се за канала, ако ви е харесало, шервайте, лайквайте и бъдете с нас. Подкрепайте ни, както знаете, правим го за вас. Това е за сега. Гледайте ни, шервайте ни. И какво друго трябва да ни правят? Лайк и субскрайб! Лайквайте ни! И какво? Субскрайб! Субскрайб! Кво е това, бе? Абонирайте се! Кво е това?